no party people. We gotta keep this thing going. Винаги съм се пазил от обобщения, но сред изложбите, които разглеждам много рядко, откривам такива с творби, в които има радост от живота, от любовта, слънчево настроение, една открита емоционалност. Преобладават черните, тягостни настроения, внушението за някаква непреодолимост. Не е ли старомодно да си толкова усмихнат в творчеството си, както това се усеща във вашите картини? Точно този въпрос изобщо не съм го очаквала. Доста съм шокирана, защото си мисля, че обратното. Точно защото хората станаха едни такива черногледи. Съответно, картините дълги периоди, според мен, в България са в тъмните краски. Смятам, че това дори е едно обновление. Ама дали е точно така, само времето ще покаже. Иначе смятам, че се улови една провокация. Тя беше, че изложбата се казва «През погледа на любовта». А през погледа на любовта мисля, че трябва да гледаме всички, не само художниците. И да се учим да гледаме през този поглед, защото това е спасително по някакъв начин. Ами не само, че е спасително, ами според мен решение на много въпроси, които ние си мислим, че са нерешими и си мислим, че някой трябва да не ги оправи нещата и всъщност бягаме от една действителност, която си я създаваме сами. Да гледаш през погледа на любовта също е ви талант, също е ви даденост, която някак не може да се промени или да се приключи с нея само с една изложба. Така ли е? Абсолютно така е, само че ще се опитам да върна назад малко. Не е даденост. Аз мисля, че това е едно положение, което се отработва постоянно и като всяко нещо, което си струва усилията, тук се струват на всяка цена усилията. И накрая има резултат. Как бяха създавани тези картини? Като резултат на едно продължително емоционално състояние, на една позиция художническа и философска? Или това са картини, които в различни времена са носили погледа на любовта? Може би и двете неща като обобщение. Това, което съм си мислила е, че всеки един художник според мен си дава сметка, че той докато рисува, рисува себе си. Нищо, че на изображението няма хора. Много често в абстрактната картина също някой си мислят, че той не слага отпечатък, но ние рисуваме себе си постоянно. И ако умеем да наблюдаваме това, което рисуваме, мисля, че ние ще откриеме докъде сме стигнали. В този смисъл аз съм се стремяла и смятам за една добра позиция да отстоявам, докато рисувам, да бъда в състояние на любов. Малко е високопарно, но по-добре така. Защо? Хубаво звучи, убедително. Поне за мен. Като идеята не е само моя, много хора я споделят, че това, което правим, ние го запечатваме на 100% в това, което създаваме. Дали е картина, дали е среща, дали е някакво друго нещо, може да бъде всичко на света, но то запечатва нашите мисли, нашите емоции. Погледът на любовта по някакъв начин остава продължен, когато намери своето отражение в картина, в стих, както вие казахте преди малко. Но сигурно, когато създателят, авторът завърши нещо, той по различен начин гледа и на своя поглед, който отразява в картината. Така ли е? Така е. И за мен беше интересно да видя, че в картините, които подбрах за тази изложба, има няколко направления. Някои от моите приятели ги откриха, други смятат, че няма някакви особени разлики между картините, но за мене има няколко, поне две различни тенденции. Никъде не видях черно в картините ви. Повърхностен е моят поглед или тази боя я няма в палитрата ви? Има две картини, които са рисувани върху черен картон, но той добре се е скрил. Под погледа на любовта? Под погледа на любовта.